Така, приятели, прибрах се отвънка и сега се приготвям да си лягам. Първото, което направих е да си измия зъбите и сега се приготвям за лягане. Не сме се виждали цял ден. Добре. Много е добре. Климатика е на 6. Така. Оправям си тук нещата за утре, за да може утре като стана сутринта за работа, всичко да ми е наред, дрехите да са ми подготвени и да не се мотая. Леглото съм си оправил още отдавна. Сега в момента се готвя за предлягане. Разбира се, първо ще си пусна телевизора, за да може да се успа по някакъв начин, защото иначе не ми се спи веднага и ще си пусна нещо да ми дърдори на главата, да може да заспа по-лесно. Да заспа по-лесно си пускам нещо, което да гледам и така. След това, приятели, правя една-две снимки и докато гледам телевизия, отпускам се да си легам, слагам пижамата и дим да ме няма. Лека нощ на всички и пожелавам всички да са като мен, да си приготвят дрехите за утре за работа и да не се мутаеме.